1989 беше добра година. За източноевропейците на първо място. Така наречената империя на злото, Съветския съюз, беше започнала да придобива човешки форми благодарение на перестройката и Горбачов. Първо руснаците се изтеглиха от Афганистан. За тяхна радост и за радост на западните демокрации, комунистически Китай и арабските шейхове. След това дойдоха талибаните, но това е друга история. После перестройката донесе някакъв странен повей над Източна Европа. Миришеше на промяна. Хората гледаха към Кремъл нетипично любовно и с надежда, докато партокрацията изпадаше в стрес с всяко изказване на Горбачов – ще я бъде или няма да я бъде. И като си помисли човек, че ставаше въпрос не за демокрация, а за повече социализъм, пак под червеното знаме сърпа и чука. Чак 10 години след падането на стената, Горбачов щеше да направи публичното признание. Цел на моя живот беше разрушаването на комунизма, който представлява непоносима диктатура над народа. Аз бях длъжен също така да отстраня ръководството на КПСС и Съветския съюз. Длъжен бях също така да отстраня ръководството във всички социалистически страни. Това признание дойде чак през 1999, а през април 1985 година, когато Политическият консултативен комитет на Варшавския договор продължи действието на договора до 2005 година, нямаше и помисъл за промяна. 4 години след тази историческа снимка с братята по оръжие, от нея остана само Горбачов. И то за кратко. През 1989 година надеждите да се случи промяната се сбъднаха. Неочаквано бързо, без сътресения, системата се разпадна. Най-голямата политическа трансформация в световната история стана факт. Без война. Нещо нетипично за човечеството до този момент. И пред безучастния поглед на Кремъл. Също нетипично. В Русия всичко е заспало, революция не се предвижда. Това пише Ленин през 1917 година, месец преди да гръмне февруарската революция. В Източна Европа през 1989 година не всичко е заспало, но чак за революции никой и не помисля. Всички помнят неуспешните опити за промяна и реакцията на Кремъл в тези случаи. Много социалистически интернационализъм плюс танкове. Горбачов също като Ленин е изненадан от революцията, но за разлика от него не успява да вземе под контрол процесите, макар до края да е убеден, че е диригент, а не изпълнител. Това място в Москва е много стратегическо. Старият площад. С паметника на падналите край Плевен гренадири, пред който хората се кланят и до днес, и прословутият дом номер 4, пред който обикновенно страната се кланя. Това е онзи Кремъл, който имат предвид политици и журналисти, когато говорят за политиката на Москва. В тази сграда някога беше ЦК на КПСС, а сега е президентството. Вляво, на някакви си 500 метра, е дом номер 2 на Любянка. Никой вече не си спомня за историята на това място, но пък то се е забило в нея завинаги като централата на КГБ. През последното десетилетие от историята на Съветския съюз, сблъсъкът между обитателите на тези две, иначе скучни като архитектура сгради, доминира в развитието на страната. Едни твърдят, че от времената на Андропов КГБ е завзел властта в страната, налагайки се над КПСС. Други са на обратното мнение. Играта на добро и лошо ченге обаче е безсмислена, при положение, че и двете структури произлизат от партията, а пък нейните корени лежат редом с Ленин в мавзолея. Ако говорим за целите и задачите на комунистическото движение, то Андропов изигра абсолютно зловеща роля. Той подготви целият този демонтаж. Андропов постави Горбачов. Те убиха хората, които можеха да окажат съпротива. Андропов подчини и Чазов, личният лекар на Брежнев, и чрез четвърто управление напълно контролираше всички членове на Политбюро и членовете на ЦК на КПСС. Брежнев, той от 1976 година не беше на себе си. Реално него изцяло го контролираше Чазов. Даваха му наркотици, определени таблетки, които го стимулираха.
Андропов изработи напълно нов тип ръководител. Подготвен от изцяло сива дейност, абсолютно немотивиран да се развива. Ръководител-потребител. И все пак, кой дърпа конците през 1989 година? Горбачов, който недовижда какво става в страната, омаян от световната слава? Или Лубянка, която не харесва валсовете на стария площад, но е странен нокдаун? Всички революции се осъществиха по сходни сценарии, почти едновременно и най-важното много, ама много бързо. Още тогава правеше впечатление именно скоростта, с която се разпадна социалистическата система. Отговорът на въпроса «Защо?» е сложен, но в него винаги има един постоянен елемент. Процесите се развиха благодарение на мълчаливото съгласие на Кремъл и пренебрежителното отношение на Москва към Източна Европа. Братската и нерушима дружба, вечната любов, в която се вричаха и ни вричаха властимащите и която си имаше своите физически измерения, беше започнала да се пропуква. Мъжките целувки на Брежнев, които разплакваха Политбюро, подплатени с 91 ордена и медали от други държави, сред които 13 пъти герой, по 3 пъти на ГДР, Народна република България и Чехословашката социалистическа република, бяха излезли от мода. Новата формула, очертана от Горбачов, беше «Ние им омръзнахме, но и те ни омръзнаха». В отношенията между Съветския съюз и братските социалистически страни, тогава имаше много показност. И от двете страни. Ръководителите в различни периоди в тези страни също се стараяха да демонстрират тази братска и нерушима дружба. В страните от социалистическия лагер посланниците се назначаваха не от министър Громико и външно министерство, а от Централния комитет. И понякога там се изпращаха секретари на Централния комитет, които по някакви причини бяха станали неудобни. И заради прегрешения ги изпращаха на заточение. Посланник на заточение. Съветският посланник, пак по Суходрев, в социалистическа държава се е възприемал като секретар на областен комитет, който се чувства в тези държави като древноримски проконсул в своята провинция, а всеки съветски гражданин там трябва да се води от секретните основни правила за поведение. Аз съм дълбоко убеден, че всички тези нежни революции по същество бяха подготвени от вътрешното развитие в социалистическите страни. Негативните процеси по наше виждане съзряваха много отдавна. Въпросът е в това, че нашето политбюро по никакъв начин не искаше да погледне с отворени очи без заблуждение на положението. Това се дължеше на цял ред причини. И идеологическо късогледство, и старчески явления, и привикването към монопола върху властта. Версии за това какво точно се е случило през 1989 година има много. Като се започне от тази за новата Ялта и подялбата на Европа между Буш и Горбачов, и се стигне до неуспешната горбачовизация на Източна Европа, т.е. повече социализъм с нови лица на мястото на Старата гвардия. И в двете има доза истина, но и двете са несъстоятелни, ако не се добави човешкият фактор. Хората, които направиха процеса необратим. Когато си тръгвахме, не вярвахме на очите си, че системата се разпадна така бързо. Затова и съмненията за нещо задкулисно, нещо тайно, за нещо предварително разрешено остават. Не, че това има вече някакво значение, но все пак къде беше всемогъщото КГБ и неговите партньори из Източна Европа? Проспаха ли процесите или ги подпомогнаха? За 5 години на перестройката, 11-ти отдел на първо главно управление на КГБ, координация с социалистическите спецслужби, изпрати няколко хиляди донесения до централата. Четеше ли ги обаче някой? Помня, когато в Полша беше назначен съветския посланник Аристов от партийната върхушка. Той дойде при нас в КГБ, в разузнаването и четеше томовете наши информационни материали за положението в Полша. Прочете всичко и се оплака на Андропов.
Вашите хора през цялото време неправилно оценяват положението в Полша. Те дават паническа информация, че там има криза, напрежение. Това беше в навечерието на въвеждането на военното положение в Полша, когато ние му казахме на Андропов, че въпросът с социализма в Полша е решен, не в полза на социализма. Кога ще стане това е въпрос на време. Питаме той един път, когато започнаха вълненията в Данск. Защо се бунтуват поляците? Еми, увеличили са цените на месото. А той, колко месо консумират поляците? Около 50 кг. Андропов отговори, а у нас по 35 и не се вълнуват. Естествено, на тези процеси се гледаше с голям интерес и особено на процесите в Полша. Колкото до другите източноевропейски страни, то някакви активни процеси и още повече като в Полша, там не се забелязваха. Така че някакви очаквания за бързи промени нямаше, доколкото си спомням. През август 1989 година в Бон пристигнаха унгарските ръководители Немет и Пожгай. Бяха дошли в Бон да искат милиарден кредит, срещу което предлагаха на практика да предадат ГДР, като отворят границата с Австрия. В Бон бяха шашнати. Там не разбраха веднага какво точно им предлагат унгарците. Разбрах, че се готви нещо и написах в Москва. По-късно ми обясняваха, че не са реагирали, защото в Кремъл не им е било известно нищо за отварянето на границата между Унгария и Австрия. Как им е било неизвестно, когато нашите възможности по онова време все още бяха достатъчно големи? В Москва бяха решили да не се намесват. Всичко това беше в горбачовския стил. Квицински със сигурност е писал до Политбюро, където някои може да са се изненадали, но Горбачов едва ли. Той още от март 1989 година е известен от унгарския премиер Немет, че Будапеща е решила да премахне всички електронни и други технически съоръжения по границите с Австрия. От Москва няма и намек за порицание. Аз писах през 1988 година до Горбачов. Това бяха данни, които бях получил от напълно сигурен и безупречен източник в Западна Германия. Той съобщаваше, че в предстоящите 3 месеца могат да започнат мощни събития с антисъветска насоченост вътре в ГДР. Отново никаква реакция. Спокойствието и увереността, че след смяната на старите от Брежневската гвардия по върховете, новите ще прегърнат перестройката и нещата ще потръгнат, т.е. че ще настъпи нещо като контролирана социалистическа демокрация, изигра своята роля в абсолютното подценяване на хода на събитията от страна на Горбачов и Сие. Старите пък бяха убедени, че ще надживеят и тази вълна. Заемаха позата на мъдреци, но дългото им седене в стола на човек номер едно в държавата бе притъпило инстинкта им за самосъхранение. Може би заради това пропуснаха и да реагират на първия сигнал. А той дойде в рамките на другарска, откровена и свръхзасекретена беседа в Москва между лидерите през ноември 1985 година, когато Горбачов обяви пред тях – от сега нататък всяка партия и нейното ръководство носят пълната отговорност за събитията в собствената си страна. Всичките кимат удовлетворени. Нали нищо не се променя и което е най-важното, контролът остава в ръцете им. Тънките познавачи на кремълските порядки възприемаха без особени илюзии декларацията на Горбачов, имайки предвид напълно реалната перспектива утре да им се наложи да кимат и да се съгласяват с някой друг. Това пише Андрей Грачов, заместник завеждащ международния отдел на ЦК на КПСС, прессекретар на Михаил Горбачов. Особено скептично настроен беше преживелият много съветски ръководители български лидер Тодор Живков. Той беше убеден, че ги е изучил добре и купуваше пълната си свобода на поведение в страната с такива показни демонстрации на лоялност към Москва, като съгласуване с стария площад на текстовете на своите изказвания на пленумите на ЦК на БКП
или с периодичните напомняния България да бъде включена в състава на Съветския съюз като 16-та република. Горбачов пристигна за участие в Общото събрание на ООН и заяви, че ние имаме договорни отношения с съюзниците от Варшавския договор за оказване на помощ в случай на външна заплаха. Но ние няма да гарантираме или да даваме гаранции за вътрешните процеси в тези страни. Нашите войски няма да се намесват, за да попречат на тези процеси. До мен седеше Кисинджер. С него поддържахме контакт от 1971 година, от преговорите по германските дела. Та той каза, ако знаех какво изявление ще направи Горбачов, съвсем друго предложение щях да направя на Буш. Срещата беше след речта на Горбачов. Щях да предложа на Буш да се договори с Съветския съюз, неговото изтегляне от Европа да не изглежда като бягство. Линията на отказ от намеса във вътрешните работи на социалистическите страни беше огласена не в 1989 година, а още през 1986 от самия Горбачов в Министерството на външните работи. Тогава той заяви, че реално всички източноевропейски страни са си отишли от нас. Но независимо от това, не трябва да ги държим изкъсо под похлупак, а всяка една от тях да действа, както прецени от своя гледна точка и в свой интерес. Всичко това звучеше за слушателите много приемливо, интересно, тъй като не ставаше дума за ликвидиране на социалистическия строй в тези страни, а просто, че те трябва да се уважават. Но, навярно, за това изказване се скриваше план или не, но поне представата, че тези страни могат да се откъснат от нас. А на нас от това ще ни стане по-леко, защото няма да има нужда да им помагаме. На 28 януари 1987 година на заседание на Политбюро Горбачов заявява: отстъпление от нас има и при Хонекер, и при Кадър, и при Живков. Кадър и Хонекер не вярват, че у нас процесът на перестройката е необратим. Хусак прави много комплименти, но е против всичко ново у себе си. Живков говори за кампанийност. Вашият Хрущов със своите реформи предизвика събитията в Унгария през 56-та година. Сега Горбачов дестабилизира социалистическото общество. И докато вървят спорове как да се трансформира системата и да й се придаде някакво човешко измерение, соцлагерът върви успешно към икономическото дъно. Съветският съюз не е в състояние да преживее мирното съвместно съществуване в условията на надпревара във въоръжаването, Афганистан, интернационална помощ и социалистическа дружба. Крахът изглежда предрешен. През есента на 1986-та известният професор Белоус изпраща записка, в която предупреждава, че на границата между 80-те и 90-те години братските страни от Варшавския договор ще се окажат в дълбока икономическа пропаст с всички проистичащи от това политически и социални проблеми. Самият Съветски съюз ще бъде в такова трудно икономическо положение, че няма да може да им помогне. От Кремъл ни вест, ни кост. Москва все още битува версията, че безхаберието на КГБ е следствие от разяснителната работа сред генералитета от спецслужбите и армията, че перестройката е временна, за 2-3 години, докато се поочисти системата, а и ръководствата на двете структури са доволни от новия генсек. Нали най-малкото не е с пагони? Ръководството на КГБ се опитва да предоставя необходимата информация, но скоро разбира, че Горбачов не чете и не вярва на всичко написано. Но пък изпитва искрено удоволствие от подробните отчети за ентусиазма, с който в Източна Европа посрещат всяка негова стъпка, а на Запад припадат от умиление пред него. Нелицеприятните информации често не стигат до върха или се възприемат по принципа КГБистите пак си играят на шпиони. А КГБистите не си играят. Те искат да оцелеят. Мнозина са стреснати. Перестройката е период на масово бягство, предателство на агенти. Има и нещо друго. Не по-малко важно. Още в началото на 1988 година ръководствата на КГБ и ГРУ, и по-точно генералите от така нареченото патриотично крило на спецслужбите, взаимно се убеждават, че Съветския съюз може да излезе от кризата и без чужда помощ да стане световен лидер в технологиите, селското стопанство, медицината и във военната област на първо място, разбира се.
а нова философия на основата на руската идея и корени да даде духовен импулс на затъналата в блатото държава. За целта от една страна се финансират перспективни интелектуалци, а от друга тайно се създава база данни за всички нетрадиционни и алтернативни технологии и изследвания, а в секретни лаборатории на ГРУ се правят опити, произвеждат се прототипи и така нататък. Тук е всичко, което е на границата между психологията, парапсихологията и техниката. Този таен проект, наричан от някои новият китеж, трябва да превърне Съветския съюз в световен лидер, а заедно с него и соцсистемата да дръпне напред. В тази ситуация по горните етажи на КГБ и ГРУ не са особено загрижени за Източна Европа. Те дори не виждат собствения си край. Спомнете си, че всички спагони в Политбюро са доволни от допира си с Горбачов. И чак през август 91-а реагират по не най-адекватния начин с нещо като опит за преврат. Развитието на събитията в Източна Европа не беше неочаквано за разузнаването, отбеляза Леонид Шебаршин, ръководител на съветското разузнаване по време на нежните революции. Първият голям документ, който прочетох като ръководител на външно разузнаване, беше посветен на положението в този регион. Изводите бяха неутешителни. Шансовете за оцеляване на съюзните режими бяха малки. В документа, на основата на донесенията от представителствата на КГБ в социалистическите страни, се прави анализ и прогноза за развитието на събитията там. Разузнаването дава крайно песимистична прогноза за Полша, Унгария и Югославия. Ситуацията не говори за запазване на традиционните социалистически форми на управление. В Чехословакия положението е малко по-добро, но също твърде сложно. За ГДР и България оценките са умерени, за Румъния най-предпазливи, но не изключват и катастрофален изход.